Казвам се Цветана, от гара Римпирин съм. Изцелението, което аз получавам от нашия Господ, е едно прекрасно свидетелство за Божията сила, за Божията слава, за Божията любов към хората, което, което аз изживях върху себе си, трагедията, която изживях, ми дава пълно основание да споделя тази Божия сила, Божия слава. Накратко за това, което се случи с мен. На 25 декември 2001 година бях на гости в София, в квартал Свобода. Вървейки покрай един жилищен блок, от прозореца се хвърли в краката ми димяща пиратка. Обърнах се назад и побенах, обаче се спънах и паднах. Заболя ме кръка, десния крак, обаче куцах и си ходех. На 8 януари, резултат 2002 година, вследствие на нещастен инцидент, аз паднах за втори път. И повече не можех да стъпа на този крак, не можех да се движа. Бях, постъпих в травматологията на Пирогов на 11 януари 2002 година. Рентгеновата снимка показа щупване на шийката на дясната бедрена кост с дислокация, това значи разместване на фрагментите по ширина. Предложена ми беше операция, поради това, че това е втора травма, пукнат и щупена кост, за поставяне на изкуствена става. За тази става трябваше да заплатя 1200 лева плюс подвален за ден, на ден престой, болничен престой. Поради липса на финансови средства, дъщеря, студентка, редовно обучение, безработен съпруг, мизерия в къщи, аз отказах тази операция. Положих подписи и се прибрах в къщи. Нямах пари за лекарства. Не пиех нищо, пие само болко успокояващи. Бях прикована на легло, не можех да стана. Отначало седях 25 дена на при моя син, после дойдох на гара Римпирин, се прибрах. Не можех да се обслугвам. Болките бяха нетърпими. Нямах и силна храна, слаба храна. Ядех без лекарства, без витамини, без никакво лечение. И бях посетена от една прекрасна сестра от нашата църква на гара Римпирин с прекрасен пастор. И тя ме помоли да се обърна, да посета църквата, с кола да посета църквата, да започна да чета Библията, започна да ми разказва, даде ми брошурки, да ми разказва за прекрасни свидетелства за изцеление на нашия Бог. Аз знаеш, че до тогава знаеш, че съществува Бог, обаче Библията имах, но не съм я чела. Не съм изобщо взимала да я чета. Аз повярвах на тази сестра, посетих църквата, започнах да я посещавам, но отначало не я посещавах редовно и може би при мен се получава едно бавно изцеление. Получих едно успокоение, душевно успокоение, спрях да плача и започнах да чувствам по-слаби болки при обръщане. Обърнах, легнах на гърба, не ме боли. Реших да стана така, да стъпа и стъпвам си на крака, а в решението в експертното решение на двете пише, че с 5 см крака ми е десния крак. Е по-къс от другия. Но аз не знаех дали е така, защото аз не можех да стъпа, крака ми беше във въздуха, аз не можех да стъпя изобщо на крака. Зарадвах се много, започнах да прославям нашия Господ Спасител. Обърнах се с вяра към Господ Исус Христос. Казах моите знайни и незнайни грехове. Помолих за опрощение на греховете. Покаях се. Призовах го за мой... Повярвах в него, с вяра се обърнах към него, призовах го за мой лечител, спасител, да бъде моя канара в живота, мой изцелител, и чудото стана. Аз си стъпвам на крака, няма 5 см по-късно, няма нищо. Ето ги, вижте, аз стъпвам, ето го, ето. Стъпвам, да има 5 см.